Giveaway. 5 награди. Giveaway. 5 награди. Giveaway. 5 награди. Giveaway. 5 награди. Giveaway. Цели 5 награди! Жаде Бай Вивен ви дава невероятната възможност за Коледа да спечелите цели 5 награди. AirTag – електронна фоторамка, JBL безжична тонколамка, безжични слушалки и голямата награда. Airfryer косори. Вау! Искам го! Ако искаш и ти да участваш, условията може да намериш под публикацията. А печелившия кога ще го стигнем? Печелившия ще изтеглим на 24 декември. Ще бъде коледен подарък за цели 5 човека. Аз мога ли да участвам? Не. Що? То не може. Ще бъде нагласен. Успех на всички! Ай, че имаме работа. 24 наближава. Подаръците. Да, трябва да